и това не им дава възможност да покажат пълните възможности на това, което са създали. Две победи от 3 старта са необходими на един от двамата, за да спечели първото място в клас Дизел, числовия клас Дизел от тази година. Виждате какви са времената, около 13 секунди за всички, почти всички, разбира се. Готови са, първи старт, финал клас Дизел. Майко! Коста! Много лежерно стартиране за Иван Терзиев. 1-0 в финала за Николай Баев. Викай на второ място доволен. Виждам, че вече и тримата са тук. Не, Peugeot. Той 20 гаранция, че са събирали. Аз имам и жена ми сега трябва да ходи до апартамента. И он го И така, почваме с третата позиция. За първи път отново казвам клас Дизел и трето място за Благой Петров. Честито! Кумба и шампанско, разбира се, за третата позиция. На второ място това е Иван Терзиев с Volkswagen Golf. Заповядай, Кумба и шампанско. Благой вече гледам, че почва да отваря, чак и не бързей. Ескапел ли там, какво беше? И на първа позиция, първият победител в клас Дизел, това е Николай Баев. Две БМВ-та на трета и първа позиция. Хубаво, че остана още малко и за пръскане.